Здравейте, днес ще Чакай, снимаме днес... клип, И така, здравейте, днес ще снимаме клип. Ще снимаме клип, който ще играем в Ironcraft. Да. Сервера ще го оставим в Описанието. В описанието. Долу. И да започваме. Това е нашата къща с статуя на знака. Ние я построихме. Влизаме в главата. Ето ни е нашата къща. Ето го, готово. Лято. Остана. Малко вътре да влезне. Къща на... Чакай да я разгледам, ти отдавна не съм влизал. What the fuck? Имаме си двойчета. Тела. Аз съм влизал в тази къща, Март. Дина, ти си има такова. И той е в фитнеса. Ще ни нам... Ти го показа, бе! Дима, ти ли ги направи? Кое? Фитнеса, помниш кой го правихме в Геймплей България? Да, ама аз го направих. Това, почти къщата аз сам си я направих, сам го кажи. Той статуята почти аз я направих. Я колко легла имаме в спалнята? Дали ще се съберем за трима? Само това. Не, ще направим и второ. Тук ще е второто. Това стая аз се гръмна. Това съм на него. Нали трябва да имаме трето, защото нали сме трима? Това кое стая се гръмна. Стая е. Имам фойерверк. Дай пак. Ето ни готините легла. Яко, аз съм горе. Аз съм горе. Съжалявам. Добре, аз съм ето тук. О, Мато, идвай. Аз ще да показвам други. Добре, аз съм ето тук горе. Идвате ли, хъгала, Диман? Я че в джакузито. Където? И аз тям в джакузито. Добре, че аз го направих. Това е същото джакузи, къде и правихме пак в онова, нали? То почти аз направих всичко. То си личи от мира. Кой щупи това, бе? Абе, Даниеле. Дали съм аз, бе? Ай, хъгъл, какво са правили? Това вече аз го щупих, защото не ми се влиза. Опа, от тук е. Готов. То пак е скоро. Елате да покаем училището на съседите. Ето го. Къде си, бе? Къде, като ние не знам къде е? Къде? Това на съседите ли е? Да. Ето го. Това е училище. Басейн. Онова къде те ли го правиха, бе? Да, бе. Ето го и нашия басейн. Гледай сега какъв скок. Ето тук нашата градина, която не е засята. Я бе, моля такова нещо. Това е нашия малко... Знакът бе е пръчи. Малко оранжева коса. Сега ще покажа как се прави хубава градинка, много ма бия в градинка. Така. Големия фермер му викали. Кой не дес? 30 март. Засей, чакай, аз ще засея. Чули? Да Да. ви кажа ли къв има? Батман НЦ. Батман. Да. Батман играе Майнкрафт. Ако гледах този запис, значи обрече за За винаги. Значи не съм обрече, защото съм хляб. Добре, тогава. Много кефи човек, това пеше слепия. Пиеш ослепя. Я, че в кухнята е. Не, бе. Аз самия. Абе, хъгъла, много си зле. Що? Така се запълва дупки. Хъгъла, махай са. Не стига, че искам да го направя като... Аз имам книга с цветове. Готово, печело. Имам книга с цветове. Който иска да си купи от мен. И аз мога да си набра. И аз имам книга с цветове.
ми дохнеш. Нормално в креатив сме. Може да имаме всичко, което си поискаме. Юху! Да правим нещо, за какво си губим времето? Кой ще каже да си губим времето? Аде. Ай. Йо, висотия стълби там горе, този човек къде е правил. Сигурно съм опитвал да прави джоб. Къгъла. Къде си? Какво ще кажеш? Ела. Манчо! Йо, толкова на бързалка е направил. Къгъла стига се са ли габила? Диман! А? Диман, ти си лудницата на психарите. Юху! Аз съм пакетчето с ментолките. Хъгъла е пекарната на баничките. Аз така сте карвам, ти си барички. Ай бе, що не мога да сложа такива какаови семена? Яко, ако знаете къде съм, пускам се по една водна пързалка на съседите. Знам къде е. Гати кефа. И цумбур. Аре си направи миния така. Тук. Кой? Намери ви къща. Там е, що? Тука, знаеш къв кеф? Не. Къде да е? Чао. Не. Какво правите тук, Ще засея дърво. Психари? Ей, психотерапевт. Много обичам психофилм, имай тази си дъра. Какво ми са правите, бе? Аз поне съм... Какво правиш, хъгъла? Какво съм правил? Аз съм горе, бе. Аз съм на Аз къщата. правя клип за къщата и сега. Вау! Скок! Как се Отида цумбур. при съседите. Отивай, аз си Някой ще танцува Опа Gangnam Style. Йо, Марто, нашето училище не беше ли до това на съседите? Не беше ли? Отдел. Аз ще го потърся и после ма тъпът аз. Тъца Скула. Ма Скула беше много як, нали, Марто? Да. Но за съжаление го изгубихме. Един въпрос. Какво? Съмъте ли? Да. Добре. И това ти казвам така странно. Мали, аз съм богат. Не, ако знаеш колко пари имам, се гръмнеш. Колко? 5 лева. Ами, 5 лева, крънци. Не дичи, чак сега ще кажа. На 3 нули. Имам 1 милион 878. Бум, бичамата ми. Френската обичала, българската ми. Айде, Даниеле, сега какво се прави? Какво бе?